Мразите ли понеделниците? Здравейте! Много от вас, според мен, мразят понеделник. И то по това, че тъкмо се забавлява уикенда и отново започва учебната седмица, отново залягаш над учебниците. И просто е гадно. Затова хората от България и от други страни мразят понеделниците. Пример, Гарфилд. Така, аз лично мразя понеделника, не само за това, че отново започва учебната седмица, ами и за това, че има 6 дни до събота, или пък за това, че в понеделник имам тежка програма в училище. Също така мразя понеделника за това, че просто не го харесвам. В смисъл, да, гадно е, защото се кефиш, парзаляш се, играеш. И в този момент, както си отпуснал, забавляваш и пак. Затова аз поне мразя понеделниците, не знам дали вие ги мразите. Така, в този влог, мисля, че вие забелязахте, че аз споменавам много пъти думичката мразя. Точно така, споменах и доста пъти. Искам, ако искате вие да напишете като коментар под клипа, колко пъти съм казал думичката мразя, като не се брои надписа преди малко. Правилният отговор, човек, който го е написал първи, не знам, ще го спомена в следващия ми клип, потребителското му име в YouTube. Освен това, друга игра ще напишете като коментар или мразите ли понеделниците и защо ги мразите, нали? За да видим дали само аз поне мразя понеделник. Успех с играта!